Сега в ОК дадохме, аз задавам едни въпроси, а вие с помощта на ето тези табелки отговаряте с палец нагоре за да, с палец надолу не. Въпрос номер едно. Купува ли си еротични списания? Не. Жалко. Да? Да. Криеш ли пари в хладилника? Какво? Криеш ли пари в хладилника? Не. Ходил ли си чорапи и сандали? В първи клас снимката ми са чорапи и сандали. И даже 3/4. А, така. Ти не си ли ходил никога с чорапи и сандали? Никога. Брей. Ходил съм с бели чорапи и мокасини. Тогава по едно време, началото на 80-те беше газирина, майко Майкъл Джексън положение. Да. После обаче изведнъж разбрах, че бели чорапи не е много. Не върват към мокасини. Не са ли ги? Удрял ли си се сам нарочно? Да, Оливер Кедър. Вярно. Даже си счупих очилата сега на море. Отият. Не, просто не можех да повярвам на очите си. Стоя си на брега на морето, говоря с един приятел по телефона и пред мен се изнизва цялото семейство на моята колежка Василена Натакива, когато аз си мисля, че това в момента е в Лондон. И трите и дъщери, внучето и зети, и аз седа говоря по телефона и направих ей така и си счупих очилата. Сериозно? Не можех да повярвам на очите си. Аз си седе и си мисля, че тя в момента още не е в България. Изведнъж целият като пристига. Източва се пред очите. Да, и аз стани така и си чупих слънчевите очи. Да. Следващ въпрос. Гризеш ли си ногтите? Не. Хапвал ли си маракуя? Да. И даже много я обичам. Аз това е хубаво. И на мене не ми е много вкусна, но съм пробвал. Защото тя от кисела такава не озрява, като озрявата е най-хубавото нещо. Ама не е като марулята, нали? Не. Напивал ли си се сутрин? Да. Не, просто съм си продължавал. Да, това е хубаво. Хвърляш ли предмети в яда си? Не сте живяли. Пипал ли си силиконови гърди? Не е толкова зле, колкото си представяш. Не е толкова стъгнато. Стъгнато се прибираш и вкъсваш жената и да те причука. Ама човек, една приятелка ми даде. Аз бях много любопитен и тя вика, няма проблеми, пробвай. Да, и ти като отсиш до такова медицински. И аз викам и да пробвам, да, е така изследователска цел. Да. Спирала ли те водата, докато си с несъпринесена глава? Да. Много е неприятно. А какво правим след това? Еми, слагаш си кърпа, излизаш и чакаш да дойде. Чакаш или търсиш при съседа? Еми, чакаш, търсиш каквото с каквото може. И толкова при съседа също няма, като ти спред твойка. Чоплиш ли семки? Чопля. Не, аз не чопля. Изобщо ли? Мразя семки. Еми, значи трябва да го обърнеш, ето да, така. Да, се пара надолу. Да. Много мраза семки. И някой по тебе да яде и да шумите. Това го понасям, защото все пак съм ходил по стадиони от време до време. Излъги ли за някои въпросите горе? Не. Колко честни всички, бе! Еми това беше!